Дай да продаваме компанията, кажи как я продахте, колко пари взе и какво направи с тия пари. Хората вече ги утихчихме ги с езотерика. Така, какво се случи? Аха момента беше, че в един момент си казах, Галине, аз ти как мислиш тази работа, нали? Правиш бизнес, който голяма част от хората, нали, на които помагат да се намерят къде да играят хазарт, не им помагаш по никакъв начин, обзето си им помагаш да се разрушат живота. Това им беше. Влязох в едни фейсбук групи в Великобритания, където за такива за зависими, addicted, и чета едни хора вътре пишат някакви така постове, като група за взаимопомощ и си казвам, мале... Пък аз покрай себе си в принцип нямам такива, в смисъл в живота реални хора, които чак толкова свърх, да съм преживял на живо да видя, нали, съсипването на нечи живот. И не искам да имам. И си казах, това не е добре да го правиш. Това нещо трябва да спреш да го правиш, защото то не носи стойност. Бях слушал Людмил Стефанов, не знам дали го знаеш. Той казва, нали, на теория, аз също съм фен на семейни констелации и други такива методики. И той казва, това са бизнеси, които не подкрепящи живота. Тоест това са разрушаващи бизнеси. Тоест аз съм се занимавал с нещо, което по-скоро не подкрепя живота. Сега това звучи много абстрактно за хората. Не, напротив, аз ще го кажа, ако им позволиш да използвам два думи термина. Биофилно. Т.е. с любов към живота и съответно обратното. Да. Разрушаващо живота. Да продаваш алкохол, нали, наркотици, хазарт и всякакви неща, те са деструктивни. Те не носят нищо положително. Некрофилно, деструктивно, да. Това ми беше осъзнанието и си казах, сега какви бяха разсъжденията. Викам си, да взема да предложа на съдружника ми да ми изкупи моя дял, обаче сумата ние продавахме за 8 цифри в евро, така не беше продажбата. Нали? Не говорим за малка сума. И аз си казвам, той няма да иска това си го съждавам аз, той няма да иска да поеме този риск, защото това е голяма сума. Другия вариант е, викам си да продадем компанията. Това е най-добрият вариант, защото все пак монетизираме заедно, нали, всичко, продаваме и просто се разделяме, както се казва, пътищата ни тръгват в различни посоки. Пожил позрал. Да. И така и се случи, предложих му, казах, дай да... Аз, нали, от мен тръгна това, защото всичко вървеше много добре. Екипа, всичко, заплати, работи. Можеше с малко работа да продължим на много време ще да изкараме. Обаче в един момент отвърлих идеята и той каза, май не ми се продава. Аз казвам, хубаво сега, то на сила, нали, не може. Обаче някъде може би след, не знам, може би няколко дни, седмица-две, той вика, добре, дай да помислим. И се наумихме там една сума и в нашата индустрия, тая, която аз бях, има си обикновено течеш консолидация и винаги има хора, които се ослушват, кой мисли да продава, дай да влезем в разговор, да видим какво искате, какво предлагате и така. И съдружника ми намери един, той беше продал едни сайтове. Свързахме се с него, той е един канадец и взехме да говорим. Той каза, добре, какво търсите? Ние казахме, първо скочихме с една сума, той каза, чета, айде се чуем след 5-6 месеца. Имаме интерес, ама, нали, това да го искате, няма стане. Ние затваряме, нали, ти как я мислят тази работа? Така, ние си бяхме наумили някаква сума, така, не стана това, което си мислихме, разбира се. След няколко дена се връщаме, нали, дай да се чуем пак, добре, кажи горе-долу според теб какво си мислиш, той каза, хикс, толкова струва ти. Добре, е хубаво, нали, не са малко, не са много, не е това, което си мислихме, ама дай да говорим. Така тръгна процеса. Съдружника ми вече видя, че, нали, в някакъв момент аз му казах директно, нали, виж, аз не искам повече да занимавам с това нещо. Ако стигнем до сделка, аз искам да се тръгна от компанията, като ти ще останеш като човека, който ще поеме ролята, нали, в това. Обективно знаеш какво става при едно придобиване. Сега, в нашия случай канадците искаха да останем и двамата. Аз се бях разбрал с моя съдружник и му казах, виж, плюс това ти много се харесах, аз му казах, аз се тръгвам от компанията, day one. Седнахме, разбрахме се, той, разбира се, взе една част от моя дял като пари, защото това беше нормално, нали? Все пак той ще остане 2 години. Договорът беше такъв да остане 2 години, минимум един от нас. Нямахме заложени клаузи за така наречения earn-out, т.е. задължително да изкараш, да постигнеш определени показатели, за да получиш сумата от парите или допълнително. Беше договорено с менеджмент transition. Да. 70% взехме при подписване на сделката и другите 30% ги взехме на всеки 6 месеца продължение на двете години. Аз имах около 2 седмици, може би, ангажимент към компанията, защото просто съдружника ми това беше, нали, хубавото, че ние бяхме взаимозаменяеми. Просто той ми каза, кажи ми това, дето го движиш и ти. Дадох му всичко и той каза, аз ще се оправям спокойно. Нали? Все пак сме се разбрали, няма да занимавам с нищо. И не съм беше така.
Така че с моят съдружник се разделихме и нали, продадохме и реализирахме една хубава продажба. 6 месеца беше много тежък процес.